Здравейте, казвам се Златина, София, България. Искам да си направя ринопластика на носа и се разтърсих в социалните мрежи. Попаднах на Морсанита в Инстаграм. Веднага подадох към тях заявка за оферта за ринопластика. Здравейте! Чувствам се много добре. Махнаха ми тампоните и шината. Сега може да видите, съм с лепенки, които до една седмица също трябва да сваля. Операцията мина страхотно, резултатът от операцията е страхотен. Много съм доволна, въпреки че все още имам леки подлотини, но и те ще минат. Трудно искам да благодаря на целия екип на Морсанита, те са страхотни. Благодаря на Морсанита, всички сте супер!